Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм доктор Росица Кръстева и имам удоволствието да представя някои нови аспекти от съвременното разбиране за рака. Едно от тези неща е персонализираната медицина. Какво представлява персонализираната медицина и какви са нейните цели? Персонализираната медицина е нова тенденция в лечението на всички заболявания, която има за цел чрез индивидуалните особености на индивида и чрез точната диагностика на съответния процес, бидейки той и злокачествен, да определи правилното лечение при този пациент. В частност, медицинската онкология или персонализираната онкология има задача да определи точната диагноза, т.е. какъв е видът на рака, каква е неговата молекулярна диагностика и какъв вариант за лечение да бъде избран при този пациент. Цялата тази нова концепция се е наложила в последните години, именно защото ние сме разбрали и знаем много повече за всички заболявания, т.е. медицината като цяло, медицината и науката като цяло вървят нагоре. Имам велики открития, не само в предишните векове и в нашия настоящ, и това промени коренно разбирането за много заболявания, включително и за рак. Нека да ви дам един пример. Египтяните, прекрасна цивилизация с невероятни постижения, са познавали много неща, включително и заболявания, значително и злокачествени заболявания. Те са лекували рак, но тяхното разбиране за рака е било, че това е тумор, който се е появил на място, където не трябва да бъде, и затова те го оперират, т.е. махат го. Тяхното разбиране за лечение на рака е било, че нещо, което се появява там, където не трябва, трябва да бъде отстранено. В днешно време, благодарение на разчитането на генома, всъщност ние разбрахме, че злокачествените заболявания са генетично кодирани и всъщност ние разбрахме, че причината за рака е дълбоко генетична и затова в днешно време ние се стараем да разберем каква е причината, която е довела до рак в конкретния пациент. Тоест, съвременното лечение на рака се различава коренно от това, което нашите прадеди са използвали като лечение. Това е прецизната медицина в днешно време. Уникалният генетичен профил на всеки един човек е ясен и всички вие знаете това, но туморите също имат уникален генетичен профил. Именно това ние се стараем да разберем чрез молекулярната диагностика, която включва и изследване на генетични или всякакви абнормалности, открити в туморната клетка. Ако искате да го разберете по-добре, нека да кажем следното. Ако химиотерапията или цитостатиците, лекарствата действат на всички хора, които имат злокачествено заболяване, тъй като те атакуват туморните клетки в определени фази на тяхното развитие, то новите терапии, за които сте чували таргетна или имунотерапия, действат по съвсем друг механизъм. Те блокират определени рецептори или определени пътища, по които туморната клетка се е активирала и спират тяхното развитие. Именно за това е важно да знаем какви са тези генетични абнормалности в туморната тъкан, не в човешкият геном, за да можем да приложим правилното лечение. Или от 10 човека, които имат примерно рак на белия дроб, таргетната терапия би действала примерно само на 2 от тях, които имат определени мутации. Това е нещо, което в съвремието ние прилагаме и в България има добър достъп до тази диагноза и може да бъде направено. Персонализираната медицина предлага най-правилното лечение при пациентите, основано на молекулярна диагностика, и има още един бонус за това, че можем да използваме този персонализиран подход при скрининг и превенция на раковите заболявания.